intellectually, so that you can understand the problems of the world and where you fit into in that world picture. And I pray that all the fear that has ever been in your heart will be taken out. And when you look at that man, if you know he's nothing but a coward, you won't fear him. Ти досі як порнута песенка започна. Іду направо така чуття, де точно. Живем всяк порен все з проблемі. І як после промені от времето, то пак промені. Но сега мисля на інструментал, де се отпусна. І да усетя всички яки чувства. Живота винаги може да бъде красив. Аз се чувствам жив, щом имам мотив. И в себе си имам лични молив. А лириката ми в момента е креатив. Уморих се от словесна борба и реших да сменя стила на моите слова. Продължавам с римата да се заигравам и истината на този стил да осъзнавам. Не знам дали тази песен по някакъв начин ти харесва, но аз през нея се опитам някак си да блесна. Хип-хоп е мястото, в което се вписвам и което истински обичам. Някак си той ми вдъхва живот и ми дава знак да направя своя ход. Хип-хоп е мястото, в което се вписвам и което истински обичам. Някак си той ми вдъхва живот и ми дава знак да направя своя ход. Рядко, когато пиша текстове, се чувствам виновен, затова и почти винаги от тях съм доволен. За повечето хора съм аномалия, нормално щом живея в България. Свободомислиците биват от процеса потъпквани и най-често ги наричат побъркани. Повечето хора за мен са стереотипно еднакви, всичките на глупости са подвластни. На кой съм аз да ги съдя? За мен е важно себе си да бъда. Другите не са ми толкова важни, защото всичките са продажни. Не ми е проблем да бъда различен, щом на ума си мога да бъда покровител. Тръгнал съм по стъпките на големите и щом съм решен, ще си постигна целите. Хип-хоп е мястото, в което се вписвам и което истински обичам. Някак си той ми вдъхва живот и ми дава знак да направя своя ход. Хип-хоп е мястото, в което се вписвам и което истински обичам. Някак си той ми вдъхва живот и ми дава знак да направя своя ход. Живея от днес, утре, с спомените за вчера и с надеждата, че някой ден в ръцете си ще държа успеха. Както е казал, беги всичко беше една мечта, докато всъщност не се е сбъдна тя. Аз продължавам да я преследвам, надявам се малко по малко напредвам. Колкото и странен да ви изглеждам, никога пред препятствата си глава не свеждам. Много хора за мен имат грешна представа, надявам се всеки един от тях да съжалява. В крайна сметка съм това, което съм, живея по моя перфектен механизъм. За всички се държа прекалено негативно, но това е тяхно мнение, си остава субективно. За сега мисля да ви оставя, защото това е последния куплет и наближава края. Хип-хоп е мястото, в което се вписвам и което истински обичам. Някак си той ми вдъхва живот и ми дава знак да направя своя ход. Хип-хоп е мястото, в което се вписвам и което истински обичам. Някак си той ми вдъхва живот и ми дава знак да направя своя ход. They put on a sheet so you won't know who they are. That's a coward. Now, the time will come when that sheet will be ripped off. If the federal government doesn't take it off, we'll take it off.